Домашният социален патронаж в Монтана обслужва над 600 човека в града и малките населени места в общината. Тази социална услуга е от голямо значение за възрастните хора, особено в условията на пандемия. Домашен социален патронаж в град Монтана е една много търсена и много необходима услуга за възрастните хора. В момента обслужваме около 480 лица. Имаме и филиал в село Смоляновци. При капацитет от 350 човека ние обслужваме над 450 човека. Услугата към община Монтана се финансира от местния бюджет. Голяма част от възрастните хора, които обслужваме, мога да кажа над 60-70%, ние сме единствените хора, които влизаме в тяхния дом. Единствените хора, с които те имат контакт. Децата им, родините и близките им живеят в други градове, в чужбина, така че това е една много позната, много търсена услуга. Всеки ден бабата Менушка очаква посещението на домашните санитари от социалния патронаж. Здравейте и добър ден и добре дошли. Много съм доволна от патронажните услуги. За храна ми носят всека сутрин. Най-много ми е вкусно мусака, шницели, рибица ми се... Бих искала да имаме рибица повече. Супица, толкова се радвам на супата, повече се радвам, отколкото на сухото ядене. Цените са толкова изгодни. Много съм доволна, изобщо. И от персонала изцяло. И имам късмети с това момиче. И от шепката, и от персонала там на кухнята. Защото всички са много любезни. И да ви кажа, понеже съм много самотно живееща, със всеки Божий ден аз ги чакам непрекъснато да дойдете това момиче. Ако не, като дъщеря чакам всеки ден. И каквото се наложи, всичко, малко разкарвам из града и покупки ми прави, и при доктор ходи, и при здравна каса, и абсолютно всичко. И водичка ми носи специална от един извор. От една година работя в патронажна грижа, харесва ми работата, също хората са доволни, с нетърпение очакват графика да дойдем и да ги обслужим и излизат с нас навън на разходка, помощ при пазаруване, нали, носим и продуктите. Харесва ми и на те също им харесва. Другата услуга на домашния социален патронаж в Монтана е трапезарията за диетично хранене. И тази дейност работи при спазването на всички противоепидемични мерки и с тенденция за още потребители. Има такса, която е 2,50 лева. Там се обслужват, по информация от вчера, 197 човека вече са се записали. Имаме капацитет да приготвим храна за 350 лица. А от 1 февруари се очаква да влезе в действие нова комплексна държавна делегирана социална услуга асистентска подкрепа. В нея ще бъдат включени близо 160 потребители и ще бъдат назначени 40 асистенти, които ще са на разположение за домакинска и лична помощ.